Здравейте хора, аз съм JokenBG и днеска ще покажа как се прави сервер на 1.10. Първо влизате в нета. Трябва да влезете в този сайт, ще го има като линк в описанието. Така, виждате тук 1.10 Snapshot. Теглите download. Не става бавно. Така, сега ще изчакате да ви зареди. Please wait 5 секунди там. Чакате. Вау. Така, цъкате тук. Тъпа реклами. И чакате. Оставяне. Скипат. Не. Чакате, тук трябва да се появи. Добре. Тук трябва да се появи това. Работит. Изчакайте аз да изтриям моя сервер, защото аз съм такъв. Защото да мога да ви покажа как така. Да го делейтна, защото да мога да ви покажа как се прави. Така. Добре. Така сега запазване. Трябва да се направи една папка. Аз съм се кръстил Майнкрафт. А ви както искате. Така. Правите си един текстов документ. Така. Слагате го в папката. И сега ще ви... Така. Хайде. И ще ви спеста времето, когато ми се изтегли сървъра. И така, връщаме се отново. Ето, зареди ми. Вкарвате го, премествате го в папката Minecraft. Слагате това долу. Сега имаме малко работа тук. Така. Цъкат върху преименувай. И оставате всичко трите тук. Оставате само CraftBukkit. Така, да, CraftBukkit. Сега, влизате в сайт. Тук има един друг сайт. Също ще е в описанието. Тук отивате, ще ви пусне тук, отивате долу на Windows. Хайде. Така. Копирате. И така. Сега копирате го това и го вкарвате в текстовия документ. Тук вместо true трябва да е false. Да. Записвате. Цъкате отново. Файл и записваме като трите. Това е, пишете, например, run, точка, обаче задължително трябва да завършва точка и на бац. Така трябва да завършва. Така. Сега. Включвате и чакате. Чакате малко да ви се заради сървъра. Също ще ви спеста това. Ще спра кликма на пауза. И така. Ето това ще ви излезе естествено. Цъкате Enter. Така. И влизате в това EU. Е това. Влизате тук. Пишете. Махате това false. И пишете true. Така. Записвате. Цъкате вече Run. И чакате да ви зареди. Аз ще спра, за да отнемам време, ще спра клипа на пауза, ако ще го пусна когато зареди. И така, ето това трябва да ви зареждало. Трябва да се ви зареждали едни чънкове тук. Така. Тук, така сега към тази част, пишем тук стоп. Така. Изчакваме. И Enter. Сега има малко по-дълга част, тук сървър. Оголемявате. Ако има един проблем, ако например това ви е като това, цъкате дясно копче, цъкате свойства и тук промяна. Цъкате Notabed папка. Така. И ето, става ви сървъра и така ви става. И тук отваряте и виждате какво е писано.
Ето, и аз сега отварям това. Така, сега. Тук как ще ви се казва сървъра? Трите това. Пишете моя, се казва Joking Craft. Така да го кръстим. Колко плеери искате? Ами, един. Защото само аз ще влизам в моя сървър. Че ви може да напишете тук повече. 5, 10. Магия ще го направя за 10. Тук задължително, и тук е най-важната част, е тук онлайн модс. Къде тук трите това true и пишете false. Така, сега най-трудната част идва IP-то. Влизате и тук, стат, трябва да имате такова, пишете cmd. Ще ви излезе това, цъкате го. Пишете ipconfig. Enter. Тук ще имате IP-та. Трябва да цъкнете ето това IP. Цъкнете mark, така, и Enter. Така, сега влизаме в интернет. Тук трите това и пишете IP-то. Така. Така. Тук трябва да се ви админ. И на мен ми е поне така. Админ. Ако не, ще има един линк ще има написано в описанието как може да ви е по друг начин. Ако ви е... да. Така, тук идваме. И вижте сега, цъкате Add New. Цъкате тук, пишете 25565. Да. Тук не бутате. Така, а тук идвате тази папка, дето влязохме в нея. Тук и цъкате дясно копче и тук е това IP. Марк. Така, маркирате го и го поставяте ето тук. Да. Цъкате тук задължително трябва да е на TSP, ако искате на Minecraft, а на CS и UDP. Така. Цъкате Save. Готово ви е. Това. Така. Добре, излизам. Отварям, така. Сега IP-то. Ето IP-то. Това, което го сложихте там. Също го вкарвате и ето тук. Това голямото IP, дето го написахме там. Като влязохме в табалинк. Така, и вече сте готови тук. Записвате. Така, и това е сървъра. Готов е. Готов е сървъра. Просто ето за да ви демонстрирам, цъкам Run. И просто... да, още едно много важно нещо. Да влезем в интернет, да ви го покажа. Имам нужда от нов комп, знам. Ще ми купат нов комп, ама не знам кога ще е това. И сега изчакайте малко. Така, тук пишете what. Хайде, what. What is my IP? Цъкате да what is my IP. Влизате тук. И тук трябва да ви написам IP-то. Копирате това IP. Копирате това IP. Ето, да, цъкате върху него, идвате тук, спокойно се го копирате. Да. И с него ще влизат вашите приятели, например. Ето. Skype. 85.207. Ето, това е аз го знам на Езус, да, ето, копираме го. Сега обаче две точки и пишете 25565. Така. Да, ако приятел той влиза в сървъра ви, но задължително когато приятеля ви влиза в сървъра, това трябва да сте го включили, това рън. Това трябва да сте го включили.
и то да ви е заредил. Добре, това беше от мен. Надявам се да съм ви помогнал. Ще има още такива клипове и абонирайте се за канала ми и до скоро.